Няма да изкарам хляба. Дай ми поне да си опеча една вечер да ям за последното хляб от нея. Я дай да видя какво имаш друго. Обърни камерата да виждам какво имаш друго, Маре. Да чупя нещо по-голямо ли, хора? 1700 човека сме, не цъкаме, бе, хора. Искам да снимате. Нищо друго нямам. Не, чупи тогава. Щом нямаш друго, чупи. Давай, по-бързо, че няма време. Спи да дойде. При кмета ще пускат ръкавици, хора. 28 тариката по една миндилска роза. Вижте ми лицето да не е баннат. Аз все пак съм човечен, тя е злобна. Чупи, давай, че няма време. Време няма, давай. Ще дойде второто наказание. Дай ми от нашите розички малко. Абе, кукушкар, аз хляба печа вътре, ти не. Добре, айде ще изкараме. Пуснете малко роз да фане спи да хляба, да правим дай наказанието. Благодаря всички еволикан. Ще моля всички псовете горе. Топ гифтърките и двете са жени. Ще изкараме хляба, да правим дай приятели наказанието. Аз си печа хляба, той ма кара да чупа това. Чакаме само ръкавицата. Барай във фурната, имаш фурна, клошарки. Прибавиш ще пуснат ръкавицата, ние чакаме. Ето е ръкавицата. През ръкавичката, приятели. През ръкавичката влизаме на комбо. На комбо шапки или конфети влизат най-много по 5. Вместо да фърлим 1000 точки шапки конфети, направо може да ги читаме много брутално. Съвсем няма да стане. Майко, диди откачи. На комбо! На комбо, хора! Мотора влезе. Приятели, всички заедно! Иванова, благодаря! Всички заедно ще колко точки с наебътте с. Ели, благодаря ти! Газ, всички! Единни, приятели, 800 човека, всички ако сме единни... Абе, къде е машината? Ти защо ли чупи, бе? Друга ръкавица! Елели, пускай! При кмета ще пускат ръкавица, хора! Пускай ръкавица, Елели, пускай бързо! Мале, диди, чакайте ръкавицата, май подлудяха! Ръкавица! Има ръкавица, хора! Ето е ръкавица. На комбо са шапки и конфетите, хора, газ, бе! През ръкавицата, газ! На комбо! През ръкавицата! Газ! Вижте как хваща на шапки, вижте как хваща на конфети, хора, газ! Газ на ръкавицата! Браво, бе, Сашо, бе! Ба те Славе Трифонов, бе! Чак Славе Трифонов при мене, бе! Евалата! Чупи клошарки и изкарай хляба оттам! Вкарай във фурната! Чупи! Късай кабела! Але при кмета пуснаха ръкавица. Кмете ръкавица пуснаха при тебе. Късай кабела, режи! Имаме ръкавица, през ръкавицата. Леко. Режи кабела! Всички я посеят горе! Диди Иванова! 17 каса, хора. 17 ка, не се притеснявайте. Няма ти ръкавица, тъй че не могат така да настигнат. 20 каса. 20 ка. Ой, 35 ка станаха. Бързо, едно ка ни трябва. Време! Минаха с едно ка. С едно ка. Йола, шатома. Леле, човек, с едно ка. Едно ка, бе, човек. Добре, няма значение. Който снимал, качвайте, хора. С едно ка, бе, хора, вижте. Едно ка. Едно към 100. Едно ка. Манчо, благодаря ти, Манчо. Хлеба ми изкара от това. Как си пече хлебата? Браво! Евала на всички хора в лайфа, да сте живи и здрави. Благодаря ви. Ама... няма как. Паднали сме, ще си правим наказанието.
Слави Трифонов, Никита, Мими, Сашо Кирилов, Янков официал, Ники Бокса, Симеоне, Донката, Жули, Киро Туран, Лимонка. Благодаря абсолютно на всички в лайфа ми. Да сте живи и здрави. Еми те бяха 17к бе, изведнъж 35к бе, брат. Стана сега, какво да правим? Ще си правя наказанието. Какво ще ги направи на прах да стане? Така, кметя, давай. Кметя е супер Ще те силен. падна, бе! Да, машина, браво. Абе ти луд ли си? Сега знаеш ли какво ще направиш? Кой бе? Дълбоко гърло правих, бе. Какво бе? Какво бе? Какво дълбоко гърло бе? Просто сега ставаш самоубийство. Взимай. Как се чувстваш? Твърда ти бутката леда. Да ти изсъхне главата гумен. Чуваш ли ма бе? Готов си, Киро. Да! Взимай ма, разкарвай малко да видя какво имаш. Какво казвам? Я отивай да спиш някъде, маре. Да взимаш малко да ме разкарваш, казах. Веднага. Няма да те разкарвам, не мога да те разкарвам. Болят ма краката. Краката ма болят. Айде, че нерви нямам. Айде, давай. Не. Няма как да стане. Взимай се, разкарвай бе. Ма Перло, мога да го изплюя и аз както и ти изплюя. Бал съм те, разбираш, матката. Прей гаргара ти също има! Абе, ни попаднахме миндил такъв. Какво имаш? Имам хладилник. Не. Дай да видя нещо друго, не. Дай, не са прави на лути. Имам чини. Чини имам тук. Чакай ми да почне битката. Чак. Имам... Не искам тебе да виждам. Обърни ми да гледам какво имаш. Аз там... Дай малко Да набия наляво, жената. Дай ми да набия жената, отдавна не я бия. Не искам, не. По-скоро тя да те набие. Дай наляво. Я да видя това отгоре на микроволновата да видя. Какво е това? Постера ли искаш да видиш? Чупи го, не е хубаво. Аз събарен си правя филийки тук, маре. Абе, нема да едеш, ти трябва да си на диета. Къде? Хлеб не, чупи тостер. Ти как те погледерел от остерите пахал? Кажи ма! Перло! Чупи го. Маре, гледай тук, аз имам специално кашкавал. Кажи Аз ма, трябва Перло. диета да Да, пазя. чувам те. Трябва такова да ям, не мога да ям друго. Как ма караш да чупя аз новия Чакай. тостер? Покажи ми хубаво. Ама хубаво нищо, да виждам. бе, нека Аз да виждам гледам главата, хората. тя аз не виждам Да къде какво става. бързаме? Покажи ми хубаво. Ето, той е чисто нов, гледай. Не. Няма да се караш. Идея да ми се караш? Ще ти дам цялата краста да се я навреш отзад. Няма, не ме гледай така. Накриво не ме гледай. Ама ще го тръскаш от Абе, тази, очилата ми нищо са да не доктор, става, ма не. как ще виждам Не, после не тебе? ме гледай, ти казвам. Изобщо не ме гледай. Гледай си работата. Как ще чета тук коментарите на хората? Не. Втора ръка, други очила. Аз сега ще опре. Ама те с очила не Няма могат какво да да му доктор са, не е оправиш. хубаво. Аз ще